архитекти, но още по-успешни творци на идеи за паметта на дедите, на войниците, на българите, на русите, на тия, които са загинали за освобождението на България. Още веднъж голяма благодарност за вашето участие в този конкурс и пак давайте така. Благодаря ви. Уважаеми господин областен управител, скъпи съграждани и гости, днес най-високият връх в българската история за пореден път ни се дължи на руските войни и българските опълченци. Пред подвига на гадровци, които в онези горещи августовски дни посъщ от куршуми помагат в битката. Кой с каквото може. Камъне и дърве изчезват там, за да остане подвига на опълченците
20-те опалченски дружини. Шипка, изведено с златни букви в пантеона на нашето национално освободително движение. Като най-високия връх, свързваш въстанията в средата на 19 век и Балканската война. Само преди седмица отбелязахме годишнината от Илинденско-Преображенското въстание. И всички тези светли дати